мисля да имам дневна, я мисля да бих Бог избобушила. Мило, ти си стресови бушиш. Я и за мен и най-вече стрес сега. Я, то е това. Да обрадо не достигна за сега, не виж. Нека хвала. Да то е амино. Так. Чуваш как го прескача? Да, имаш работа си. Па да. Защо трябва да ти е работа с опластовисто? Това речката сега.